Те изведнъж станаха така много сериозни след изкачването ни, след престоя ни, лагера ни на Памир. На Памир 4-те групи изкачихме 3-те 7-хилядника. Корженевска, Ленин и Пик комунизъм. И Христо Проданов и аз с моята група даваме на Аврам Аврамов заявки за 4-то изкачване. На Пик Ленин отново. Аврам Аврамов пуска Христо Проданов и на мен ми каза: не, вие ще стоите, на което ние го поглеждаме, чакай отде на къде. Не единично, ни групата на Христо Проданов, че искам чай, тук живи, здрави, прави, 5 дена имаме, какво правим? Не, тук достатъчното. Ние се поглеждаме доста така неудовлетворено, но началник. Влизаме в София и Аврамов отваря една... Започва да тръби навсякъде, как групата на Христо Проданов е изкачила и 3-те и след това е направила 4-то изкачване. Тогава разбрахме, че нещата нещо не са както трябва.